Здравейте! Аз съм Елена Ярамова и ще си поговорим за успеха и какво друго ни трябва като арсенал, за да го имаме. Някои хора искат да успеят в бизнеса, други искат да успеят в спорта, трети искат да успеят в взаимоотношенията си с семейството, а защо не и във всички сфери. Но как се постига успех? Знаете ли как се нарича 30 годишен зубър? Някой знае ли? Нарича се шеф. Ще ви го кажа нещо много важно. Ние цял живот се учим. Колкото по-рано разберем, че информацията за дадено нещо, което е в сферата на нашите интереси, ни дава все повече и повече шансове за успех, толкова по-бързо ще го постигнем. Всеки ден се учим, така е устроен мозъкът ни. Когато шофираме и излезе ситуация на пътя, която не познаваме и направим грешка, какво се случва? Не я повтаряме повече. Благодарим, че грешката ни не е била фатална и знаем от сега нататък как да постъпваме в подобна ситуация. Взели сме си урока. Че как иначе порастваме големи и зрели хора, които правят правилни преценки в живота. Добрите решения са вследствие на добра преценка, а добрата преценка е вследствие на много лоши преценки. Така че не се страхувайте да опитвате и да грешите, естествено не докато шофирате. Единственият провалил се човек е този, който не е опитал, а не този, който е сгрешил 100 пъти. Целенасоченото учене не е ученето на всички предмети в училище. Да, училището ни дава базови, необходими знания, за да функционираме добре в нашето общество. Целенасоченото учене е това, което е насочено в посока на наш интерес. Например, сами избираме да учим в езикова гимназия, защото искаме да научим даден език, защото искаме да живеем в страна, където този език се говори. Тук ние имаме цел, избрана от нас и полагаме усилия, за да я постигнем. Така постигането на нашата цел е на първо място, а ученето е част от целта и ни води към нея. Но когато спрем да учим, мозъкът ни като мускул, който не тренираме, закърнява. Чували ли сте за болестта Алцхаймер? Надявам се, че не сте, но за съжаление някои възрастни хора развиват тази болест и тя се характеризира с загуба на памет до пълна загуба на способността за мислене. Доказано е, че хората загубват до 20% от мозъка си, той просто намалява по обем. Учените са намерили два начина да забавят развитието на тази болест. Физическата активност, дори обикновено ходене, всеки ден забавя болестта. И второто, познайте какво е. Учене през целия живот. Колкото повече се предизвиква мозъка да учи нови неща, толкова повече се забавя развитието на Алцхаймер. Естествено, успехът, който всички ние толкова искаме, се дължи на използването на тези усвоени знания. Но как да изберем целта си, за да ги насочим към постигането й, когато сме много млади? Как да изберем къде да насочим усилията си, за да сме възможно най-успешни? Аз имам няколко подсказки за вас. Учените, изследващи успелите хора, стигат до извода, че основното качество, което се откорява при всички успешни хора, независимо в коя сфера работят, е едно – твърдост на характера, което е пряко свързано с полагането на усилия. Такава твърдост на характера, която не се предава пред трудностите, когато има цел. И ще ви разкажа един интересен експеримент, който правят изследователи-психолози от Станфордския университет. Експериментът се казва Marshmallow тест. Деца на възраст от 3 до 5 години получават по един бомбон на всяко дете. Изследователите им казват, че могат да изядат бомбона веднага, но ако изберат да почакат 10 минути, ще получат 2 бомбона. Учените записват кое дете какво е избрало и наблюдават живота им като възрастни. Оказва се, че децата, които са изчакали втория бомбон и са удържали да не изядат първия, са станали успешни хора, докато другите не са се справили добре с кариерата си, надали са много тегло или са разведени. Хубавото е, че на това умение да отлагаш наградите си с цел по-голяма облага може да бъде научено и тренирано и е свързано с тази твърдост на характера, за която говорихме по-рано. Твърдостта на характера се измерва и със способността ни да полагаме усилия, които не винаги са приятни. Нека поговорим в дълбочина за това, защото усилията са прекия път към успеха, а в повечето случаи и единственият път към успеха.
Можете ли да посочите 2 сфери, в които имате силен интерес? Нещо, което никой не ви кара да правите. Да четете, например, или да спортувате, но не си представяте да не го правите всеки ден. Дайте пример от живота си, в който сте решили да отложите краткосрочна награда, за да получите дългосрочен успех. Мотивацията, свързана с това, че все пак ти представляваш своята държава, с това, че хиляди хора те гледат, това, че носиш българския екип, съответно, когато се качиш на стълбичката, слушаш химна и те ти казват, че цялото това нещо ти предстои и ти можеш да го изпълниш, стига, разбира се, да тренираш както трябва. Така че те те съветват да ги слушаш, за да можеш в последствие да постигнеш добри резултати. И мисля, че всеки един треньор дава безценни съвети всеки ден. Спорта учи на, главно бих казал, дисциплина. Всеки един спортист, дали успешен или поради една или друга причина му се получи в спорта, в крайна сметка той винаги излиза добър човек, защото през годините се научи всеки ден да става, да отива в залата, да не се отказва, да тренира. Като цяло спорта учи да си сериозен към каквото и да се фанеш в последствие, като успееш. Темата подготвихме заедно с психолога доктор Елена Илиева за проекта "Младите хора. Бъдещето на България говорят" по програма Еразъм Плюс.